Клер Айвинс е основател и изпълнителен директор на Сикар. Компанията със седалище в Тулуза, Франция, чийто предмет на дейност са консултантските услуги в сферата на междукултурния менеджмент. След като прекарва първите 17 години от живота си в Китай, Клер учи в Щатския университет на Айдахо със специалност международна комуникация. Американска гражданка с норвежки корени. Нейният бекграунд и опит в международния бизнес засилват желанието и да помага на хора от различни култури да разтопят ледовете помежду си. Клер Айвинс ще ни разкаже как компанията и търси решения за различията между културите и до какви загуби за бизнеса може да доведат тези различия. Hello, Claire, and thank you. Здравей, Клер, и благодаря за участието ти в това интервю. Thank you for having me. Благодаря за поканата. We live in a globalized world. Живеем в свят на глобализация. Съществуват ли все още напрежения между различните култури? Yes, I can say. Да, мога без съмнение да кажа, че културните различия влияят на бизнеса, въпреки че светът, в който живеем, е глобален. Работила съм 10 години в междукултурния сектор и в международния бизнес и мога да кажа, че почти всяко международно партньорство има своите изпитания. Има ли сектори, които са по-податливи към това напрежение? Смея да твърдя, че всеки път, когато има международно партньорство, ще има и напрежение. Мога да дам пример с един проект, който всъщност ме накара да посветя живота си на тази тема. Беше една френско-американска колаборация. Аз съм американка и живея във Франция. Това бяха две култури, които са ми доста познати. В един момент се оказа, че в този проект за милиарди, американците и французите не могат повече да се понасят. Трябваше да премахнат програмните менеджери заради цялото напрежение. А когато от компанията ми се обадиха, смятаха, че причината за всичко това е много комплексна и едва ли е в културните различия. Въпреки това, те искаха да дойда. Аз проведох интервюта както с французите, така и с американците. Всичките проблеми се дължаха на недоразумения, които ставаха все по-сериозни с напредването на времето. Тези недоразумения се случват заради различните перспективи и за едно и също нещо, а тези перспективи са продукт на културата. Кои точно различия пораждат най-много напрежение? Тези в религията, с езика или просто културните различия като цяло? Културата, накратко, е начинът, по който виждаме и осмисляме света. Това може да бъде повлияно от много неща, като религията, както споменахте, но общо взето културата е плод на нашата среда. Няколко примера за различията, които причиняват най-голямо неразбирателство, са начинът на вземане на решения, стилът на менеджмент, подходът при управление на кризите. Но двете най-големи различия са в комуникацията и доверието. Тоест, как общуваме с хората и как изграждаме доверие с тях. А в примера, който ви дадох с американците и французите, проблемите с комуникацията възникнаха между инженерните екипи за това как надписват едни и същи технически спецификации. Текстовете на французите са с по-малко детайли, защото мисля, че американците знаят за какво става въпрос. От своя страна, американските екипи са имали нужда от повече детайли, които французите не са им предоставили. Затова са мислили, че французите не знаят какво искат. И в крайна сметка, американците не са успяли да направят това, което французите са искали, провокирали са яда на французите. Но всъщност е било просто въпрос на ясна комуникация относно детайлите. Друго нещо, което пострада в този проект, бе и доверието на клиента. Клиентът, който е американец, предпочита прозрачния въпрос. Тоест, ако има проблем от страна на френския доставчик, те да се свържат незабавно с него и да уточнят проблема и да си колаборират за откриване на решение. От друга страна, французите обичат да решават проблема на вътрешно ниво и когато се срещнат с клиента да кажат, че е имало проблем, но те са намерили решение за него. Само, че за американците изглежда, че французите крият нещо от тях. И това накърнява доверието между партньорите, въпреки че идеята на французите е била точно обратната – да изградят доверие, като предоставят решение. Така, че начинът, по който изграждаме доверие, може да е доста различен и може да причини доста трудности в отношенията между клиенти и доставчици, дори вътре в самите екипи. Дадохте ни пример за различията в подхода при справяне с проблемите, но споменахте и за различия в взимането на решения. Бихте ли ни дали примери за това?
Да, разликата в начина на взимане на решения е голяма и не само между французи и американци, а също между различните европейски страни. Някои култури взимат решенията бързо и за тях желания резултат може да се промени във времето. Тоест, решават да вървят в една посока, но някъде по пътя сменят направлението. Други култури предпочитат да отделят време за дебатиране, за да огледат всяка една идея и преценят всеки риск до момента, в който не почувстват, че има достатъчно парчета от пъзела, за да вземат правилното решение. При една култура, която цени дебатирането, което е по-скоро френския подход, оглежда всички възможности и взима решение след като съпостави различните идеи. Това отнема доста време. И когато такава култура, например, работи с американци, които взимат решения на момента и действат според тях, това може да изнерви двете страни. Но как може да сме сигурни, че заради културните различия компаниите не срещат ли трудности и без това? Ако в една колаборация участват хората от различни страни или нации, в неразбирателството винаги ще има културен елемент. Понякога тези различия не могат да обяснят всички причини за недоразуменията. Има проблеми в организацията, чисто личностни различия и такива в корпоративната култура на компаниите. Но когато става въпрос за хора от различни култури, мога да кажа, че голяма част от проблемите възникват заради разликите в културата. А ние сме откривали, по-точно нашия колега Капка Стойкова от България, че методът за решаване на проблемите между културите е страхотен начин да се деперсонализира един конфликт. Проблемът вече не е между Жан-Французина и Боб-Американеца, а между френската и американската култура и това е начин за решаване на недоразуменията, изключвайки личния елемент в тях. Но как такива проблеми, дали вътре в екипа или между партньорите, се отразяват на баланса на компаниите? Добър въпрос. В крайна сметка това е най-важното за една компания, така че не бива да забравяме и този аспект. Говорихме за спада на доверието, а в отношенията клиент-доставчик такъв спад в доверието може да доведе до загуба на договори и контракти, както вече подписани такива, така и потенциални нови колаборации със същия клиент. И вече сме виждали такива примери. Можем да го погледнем и от друга страна. Ако един екип отделя доста време за справяне с проблемите в комуникацията, това значи, че ефективността се намалява, защото губят ценно време за работа. Времето е пари, както знаем, така че неефективността, породена от липсата на гладка комуникация, може да струва много на компаниите. Могат ли такива проблеми да бъдат избегнати предварително и как се справяте с тях след като възникнат? Да, могат да бъдат избегнати. Винаги предпочитаме, когато в един проект нещата се случват още в началото, така че отрано да има яснота за проблема. Във френско-американския пример, който ви дадох, ние се включихме на четвъртата година, когато проблемите и напрежението вече бяха достигнали доста високи нива. След като работихме около година с двете страни, те ни споделиха как сега разбират, че е трябвало да го направят още в началото на проекта. Що се отнася до това, как такива проблеми да не се случват изобщо, бих казала, че ключът е в осъзнатостта. Да се знае, че културата дава своя отпечатък. Това може да се направи чрез лично проучване, а също и чрез няколко книги, които за мен са основополагащи за тези въпроси. Това са Повълните на културата, книгата на Хофстеде, Софтуера на ума и Тихия език на Едуард Хол. Ако искате нещо по-практично и насочено към международния бизнес днес, бих препоръчала Културна карта от Ерин Мейер. Втората стъпка според мен е работата директно с хората от екипите. Да, теорията е окей, но е важно да се намират и конкретни решения. Истинската цел на моята компания Сикар е да бъде моста между теорията и прилагането и на практика в реалния свят. Както с примера с френско-американската колаборация, така инженерният екип най-после е разбрал, че когато има проблем, трябва да се обсъжда директно с клиента, защото все пак това е, което клиента би искал да се случи и така могат да изградят доверие.
Now all of our engineers, when there's a problem, we should go directly to the clients. А също и неща от типа на това да се попълват повече редове в екселската таблица, защото американските инженери имат нужда от повече информация. The American engineers need us to be more detailed. But there was what do you... Разкажете ни какво точно правите със служителите на една компания, които имат междукултурни различия помежду си. Mm-hmm. Да, начинът, който харесваме за работа с екипите е първо да ги слушаме, за да разберем, а и за да изкажат техните разочарования. И след това търсим заедно източника на тяхното разочарование. Ние използваме един модел, наречен айсберг. По-конкретно, ако погледнем един айсберг, забелязваме, че само малка част от него се показва над водата, докато по-голямата част стои отдолу. Въпросите с културата са точно такива. Ние се опитваме да погледнем под водата за ценностите и възприятията, както и за начина на взимане на решения и за изграждане на доверие, и помагаме на едните и на другите да видят защо всяка от двете страни действа по съответния начин. Така развиваме емпатия и разбирателство между екипите, а след това организираме съвместни уркшопи, където заедно могат да изкажат своите разочарования. Следващата стъпка е да си зададем въпроса, ами сега на къде? Как да се срещнем някъде по средата? Целта винаги е да има компромиси от двете страни за това как по нов начин да се работи и комуникира. Но трябват ли на компаниите външни консултанти по тези въпроси? Не могат ли менеджерите сами да се справят? Хубав въпрос. Мога да дам пример с една от нашите консултантки, която е германка, но работила във френска компания в продължение на 10 години. През това време тя никога не бе смятала, че различията в културите предизвикват проблеми. Но след като е станала консултант по интеркултурни въпроси, каза, че те първа разбира за това как германският подход се е възприемал във френската компания, където работи. Така че смятам, че е много трудно да се разбере за дълбочината на различията в един екип и какво точно се случва. Затова експертите могат да влизат в обувките на различни култури. Не са много хората, които имат такова умение в компаниите, но това е част от нашата цел – да екипираме менеджерите с такива умения. Как се отрази COVID-пандемията на отношенията между служители от различни културни среди? Това е много добър въпрос. COVID се отрази на всички ни по много различни начини, но що се отнася до екипи, които работят дистанционно, личното ми мнение е, че всичко това осложни много повече нещата. Защо е така? Защото в миналото клиентите ни казваха, че ако има наистина голям проблем, винаги могат да се качат на един самолет и да изгладят нещата. И често именно физическия контакт и прекарване на време заедно с другата страна придвижва проблема към решение по-бързо. А сега всичко това е невъзможно, което се отразява най-вече на културите, в които изграждането на взаимоотношения е важна част от успешното партньорство. Кои култури са тези, които приоритизират изграждането на взаимоотношения? Stronger relations in order to make a better business. Обикновено двата начина, по които културите изграждат взаимоотношения, са или с изпълнение на задачи, или с изграждане на познанства и взаимоотношения. Не бих искала да генерализирам и да сложа всички азиатски култури под един знаменател, но повечето азиатски култури са ориентирани към взаимоотношенията. Но ако се вгледаме в Европа, има разлика между Франция, която държи на взаимоотношенията, и Германия или скандинавските страни, които са по-скоро ориентирани към изпълнение на задачи за създаване на доверие. И влиянието на COVID в двете култури е различно. Аз съм оптимист и затова мисля, че всяка криза е скрита възможност. И всъщност на китайски език думата за криза се състои от двата символа за опасност и възможност. Мисля също така, че е възможност за хората да разберат как да се справят с невъзможността да се виждат физически, като използват технологиите и виртуалния свят, за да изградят това доверие помежду си. CCAR в момента създава уркшопи, които да сближават екипите дори във виртуалния свят. To work together more effectively with their international teams.
If I was participating in your workshop, ако участвах в един такъв workshop, какви дейности щях да правя? Yeah, good question. So we like to make our... Хубав въпрос. Ние се опитваме да направим нашите уркшопи наистина интерактивни. Добавяме хора в една стая за дискусията на даден проблем. И като кажа стая, имам предвид виртуална стая през някои от платформите. След това взимаме една от точките на разочарование, които споменах покрай модела за айсберга. След това сядаме около виртуалната кръгла маса и дискутираме възможните решения. Друга част от нашия уркшоп е да конкретизираме какво трябва да се промени в рамките на следващата седмица или месец, за да сме сигурни, че решенията на проблемите се прилагат в екипа. Освен неразбирателството между различните членове на един екип, как могат бизнеси от различни култури да разтопят ледовете и да работят ефективно заедно? Наистина мисля, че трябва да се отдели време. Много хора си мислят, окей, нещата не вървят, но сега нямаме време да работим върху взаимоотношенията. Но мисля, че в днешно време стана ясно на всички, че бизнесът е занимание, което се прави от хора. А в Сикар доста ценим хората, защото знаем, че именно хората са в центъра на бизнеса. Така че ако самите хора не комуникират както трябва, машините или технологиите не могат да оправят нещата между тях. Затова мисля, че трябва да се инвестира известно време, било то и за прочитането на някоя книга по въпроса и да се потърси външна помощ за справяне с тези проблеми, за да се избегнат по-големи неприятности в бъдеще. Благодаря за интервюто. Благодаря, че ме поканихте.